Здравейте! Това видео го правя, за да покажа подробно как работи масачето на Victorinox керамичното, което получиха доста хора. Масачето идва в този вид с опаковка, не? Това е без опаковката. След това, когато го извадите, това не е дръжката, това е дръжката. Самото кълъвче е дръжка. Обяснявам. Това синьото е едрата керамика, а тук има една бяла керамика, която е финна керамика. Значи масачето, ето показвам, беше така. Вадим го от капачката и го слагаме на кълъвчето. И ето го работната форма на масачето. Така. Ето взимаме някакъв нож тук вкъщи. И правим ъгъл. Някъде около 20 градуса е ъгъла. И започваме да движим. Ако е много затъпен, с лек натиск. Ако е малко затъпен, трябва да няма натиск. Така. Вадим едрата керамика, мушкаме вътре и сега без натиск използваме ситната керамика. Няколко пъти без да натискаме. И резултатът, ето го резултата. Имаме работна острота. Нямаме първична острота, но имаме работна острота. Благодаря ви. Ако имате въпроси, пишете ми, ще се постарая да отговоря на всички, колкото и да нямам време. Малко ще се забавя, но ще отговоря. Чао!